Здравейте! Хвана съм аз! Аре! Не бе! Искам да видим дали снимам. Може. Да, снимам. Здравейте, момичета, приятели. Днеска се играеме. Ето тази игра. И се бъде много сладка, се бъде много смешно и хубаво. И също след втори ден, аз вече свърших трети ден, ама айде. Как да се махнам? Помощ! Може би няма да играм тази игра днеска. Аз играм. Познайте, приятели, какво си играм? Roblox! И така. Тук сега играем тази игра. И защо така? Не коритим, аз съм от най-долу. Затова вижме, сега съм един паяк. Мога да отидем къде си. Искам, както виждате, това прилича от земя, ама actually не. Е стена. И може да скачаш много високо. Може да скачаш колкото едно прасе. Едно кенгуру може да скачаш колкото. И те червените. Качих се на време. Нищо не може да ме удари. Добре, бегам от тук. За малко. Отиваме тук горе. Не знам каква е тая игра, айде. Тук само и не знам какво. Може тук да се качваш, има може би други игри такива. Аз съм обратно и нападам. Некой е една бяла и не знам как е бяла. От тук и тук просто искам да отивам на това е едно кръгче, затова никакви кръгчета няма да има. И тук просто се качва балкона. New unlock. Мога ли да отивам тук вътре? Пише, не мога да прочетам. Не, какво е това тук? Какво е това? Искам да го вземам, ама не знам какво е. Това е. И тук какво е това днеска? Това тук пише. Не мога да прочетам от толкова високо, ако знаете. Пише. Пише! Трябва да отивам по тази. Unlock. И пише. Не мога да прочетам от толкова далече. Чакай, аз летам ли? Не летам. Добре. Приятели, летам ли? Добре, не летам. Добре, тази игра е тъпа. Затова
Не си. Видях, че... Видях Уенда. Къде бе? В тая игра. Уенда. Ама аз я махнах преди да я видя. Добре, тук. Играме тая игра! И ако искате да играете, просто напишете в коментарите ми и харесате видеото. Сабскрайбнете, натиснете кампалката и така. И тук просто чакаме, ето. Имам още 5 subscribers. И тук са много яки крила, защото съм играл тази игра с Насияна и един приятел. И замах един potion, където не знам дали спя, или просто... Вие се зали. Ама къде? Тук не. Къде се взе? И вижте колко бързо. Ма защо ми се чува гласа, бе? И така. Да. Приятели, тук се качваме още. И качваме се още, като съм изморена. Като пише отгоре нещо, пише, че ставаше изморена. И после трябва да паднем. Вау, какво е това? Мислех, че с пари. Имам 5%. Аз съм на... И аз съм на 5. О, те мен някъде да бъда. Че има някъде тук. Приятели. Не знам кой. Добре. Прилича, че отивам надолу. Ама... Отивам са нагоре. Как ще отих надолу? Ама виж тук... Дали отивам горе да знаеш? Добре. Защо? Защото те си заедно телефона. Амен? Добре. Те си заедно телефона. Добре, само отиде го заредиш горе и се върни. Добре, като там по... Добре. Уи! Много високо скачвам и вижте хора. Защо отидеш надолу? Отиде нагоре. И приятели, това видео няма да свърши, като стигам до горе. И замах 21 000 пари, 21. Ако знаете. И мислям, че това се Не. Ама това се бъде за винаги. Затова това ви е останало много дълго и затова трябва да се отварям защото имам едно защото отивам някъде, затова трябва да се отварям. Добре, да забравяйте да харесате видеото. Добре? Айде!